Фермерството е добро. Чакай, започвам да записвам с интро. Здравейте всички, аз съм Готика 47 от Вудохест TV и тук до мен е... Никой. Да, никой, това е... О, шит! Доста, къде се хвърли! До мен е Shadow Hex. Ти сериозно ли се хвърли, бе? Днешния епизод ще играем. Ще играем, умри бързо. Оооо, първи кил, брат! А, чакай, втори кил. Ох, тресе се! Презареждане! Брат, това не съм играл толкова време, а това ми липса толкова много, защото това е най-якото нещо в света. Оу, дуф! Дабъл кил, бич! Започваме! Подхващаме ги! О, монстра го гръмна! Добре! Това човек, аз съм господ! Не! Не! Това беше леко съм. Ох, този гръмна, добре! It's busy round winner! Не! На това ще ги съсипем, брат! Особено когато има и бомбички! Сега ще ги направим мармала! Мерси много! Време е за бидоня! On the top of the world! Много ли спусна? Брат, това е едва първи рунд, не си изпуснал нищо, ще ги размажи! Няма да има FIFA, стига съм губил! Брат ми се е побъркал, направил е 40 мача за един ден, не го знам какво прави това копеле, обаче е лудо по FIFA! Оле! Той си я взе, за да играе! И ми взе джойстика! Аз на Overwatch човек един ден играх само Overwatch, паднах 300 рейтинг, само това ще ти кажа. Аз се Overwatch спрях, защото някакви нереални ме убиват и се падам само с някакви... Чакай, само ти ще кажем, че аз отново съм Готика 47 от Вудохе СТВ, тук е Shadow Hex. Този път наистина, вече наистина започваме. Значи за хел, о, щит, аз съм дявол и хората ми дават за хел. Мерси много за луца, брат. Така, взимай стики бомбата. Имаме бидон. Хе-хе. Стики бомб. Мадната физиономия на победата, брат. Дяй сега как се прави. Ма чакай, ти имаш някакви планове, за които аз не знам. Тво! Стига, брат! А, чакай! Добре! Вчера що нямаше стрим? Казах, а чай аз всъщност не казах. Бях на матча на София, краката ми бяха по-зле от не знам лед. Нова форма пише. От купче лед. Нищо няма проблеми. Значи такъв студ не съм виждал от много време. Нежно, нежно. Ай, вече наистина няма да умираме, нали така? Аз имам лохак, човек. Читър, скитър. Там е това, защото е много далеч и се бъгва. Мога ли е това да го мелна? Пази са! Експлозивните бомбички на халва, любимка! Ушет! Мале, такива нереални килове не съм правил много време. Човек, ако ми гледаш компилациите какви убийства съм правил, това е най-нереалното нещо на света. Кой това бе? Мислих, че е халвичка. Презареждане! Ооо май гад, толкова го снайпа. Останаха само двама. Ето оранжеви ли е? Той е мой! Фу! Оцели го и не умря! БУМ! Как асистът бе? Човек, оцели го факали два пъти! Добре, кажи ми как ще оцелеш от два кошума в снайпер, дето са горе-долу до сърцето. Това трябва да го пробвам. Оу, yeah! Името в GTA ми е... Ниме, защото не ми пока... Трябва да следиш долу, когато ти дой пока... монстър е, брат! Които се правят по-лесно, но обикновено тия неща, които аз правя, не са ми по-лесни. Така! Пичове, сега! Време е да не умрем от първия път! Моля ти си, игра! Няма да вадам бомбата преди да съм доближил, защото предния път стана голям гаф. Леле колко съм много! Умрете бе! Айде един! Оооо, матрицата ряпа да иде, бич! И не оцелих никой ли бе? Гели как се обръщам? Аре, разгубих малко колата, няма проблеми. Направих е супер... супер секси. Кво? Човек! Това падна точно до тях бе! Нееее, взеха ми убийствата бе, шит! Аре бе! Човек! Това се паси лесите убийства, обаче не знам защо не мога да ги убия. Аз се чувствам, че да ще фърнам халмата отгоре. Бум! Кво? Пак ли бе? Те го убиха! Остана само един! То даже нито един! Матч уинър! Ооо, ще има реплей, това стана твърде малко. Искам да ги побия още малко. Добре, къде ни е тирчето? Тирче! Ооо, добре, ние защитаваме, вие атакувате! Ооо, оръжие имаме ли? Нашите почнаха да се убиват още от тука. Имате 7 минути, за да калекнете шибаната точка.
Добре, аз съм настроил на 2 рунда, така че за 7 минути би трябвало да ви спрем. Това ще е мега яко, със същите коли като Mad Max е човек. Мале, толкова яко се го направили. А защо имам само молотов, бе? Ами всички имаме, защото това е целта, ние трябва да се бутаме. Леле, скачаме! Аз съм в една количка и всичко е... Ти играл ли си Mad Max-а? Не, тая новата не съм е цикал. Яка си, аз няма добър... А къде се завър... Добре бе, как може едно клонче да ме спре? Значи едно клонче не може чупа. Право ли е живот? Ко? Нашата цистерна си върви, ние никой не виждаме. Ами, то си има път, трябва да пазите. Саши доме, Саши доме, Саши ми скочи. Ви следвате ли? Аз съм готов с молотов. Лелей! Колата ми отскочи. Ай брат, не си хаби молотовките, бе, този ги хвърля и така на... из нищото. Абе, ма чакайте! То вие си гледате вашето, леле, шит! Аз не знаех. Ох, ама ние трябва да побързаме. Аз трябва да си дам зор, защото... Аз мисля, че... Ай, това съм направил малко. Цистерната се катастрофира, ле! А, така, нека гръмне. Хвани тази молотовка, бе! Нека гръмне, нека гръмне. Това беше най-жалката молотовка. Сери, бе, човек, това може, защо кара карилчива? О, гръмна, гръмна! Бързо назад, бързо назад, заведе цистерната, има нова, има нова. А ти е нашите карилчиват, бе? Айде, газ, газ, довиждане, довиждане. Цистерната се е разпална. Та трябва да я взем. Айде, брат, обръщайте курса, бе! Ей, пичове, аз ще я взема. Луди ли сте, бе? Целият ми отбор всички ти карат напред, човек, не знаят къде се намират. А, няма лошо, няма лошо, това е наш плюс. Щом зривихте цистерната, добре, сега ще я вземем. Той имаш ли някой от нас? Ето я! Цистерната въобще. Цистерничке, ела тука. Ой, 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 чакай, че се разбих. Аз може да мера кола, бе. Не, това, право, рай, брат. Абе, това откъде? Абе, аз слизам от тука. Газ, газ, брат, газ. Рън. Не, не, тук има такива! Ой, ой, ой! Не, защо не ми казахте, бе? Кое има, бе? Има такива, дето стрелят. Тия ме направо разпокаха. Аз слизам такъв и си мислим. Ема си звука. Абе, защо не казахте, че има лоши, бе? Мислих, че има само добри. Ох, не ме стреляй, братко! Защо да има добри в нашата зона, бе? Абе, това няма чупене, бе! Как да взема цистерната? Абе, какви са тия напъпани на пъсата, бе, брат? Човек, какви са тия на пъсата, бе? Това че е Mad Max, Mad Max, ела че, защо е толкова хард? Леле, тоя са от други отбор! Тоя са от други отбор! Изгори фала, бе! Гори, бе! Кифте! Айде! Изгоря на поръже! Фу, фак! Ела тука са! Ела, сине! Дуф! Дуф, твоите кожа! Дуф! Не мога да го ударя от тук ли, бе? Ох, те ще ме прострелят! Аре, защо не мога да го прибира, защото от моите, иска да му... Не мога ли да го ударя да му взема оръжието? Кво стане играта ми се визира? Нали го ще оправих, бе? Леле! Ох, сърби. Аз то... Ще му взема колата, ако не е проблем. Добре, аз трябва да намеря начин да влезна вътре и да взема... Добре, то пич, убихме го с колата, няма проблем, всичко е наред. Кво? Бър, тот! Кола се заключи самичка. Ох, ама те взеха цистерната ли, бе? Абе, как я взехте, бе? Ние сме мастери, бе, човек, ние сме мастери, бе. Газ, няма да ви дам. Колко следствие победа няма? А защо няма оръжие, бе, брат? Защо? Кога да му правя 107 пръст да му показвам сам? Това няма никой оръжие. Ааа, гей са. Това ти казвам за теб, исках да такова. Цистерната, ето я пътува! Ни позволяйте! Газ за дупка! Брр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 рr Силата на средния ми пръст май не помага. Опа, откачи се цистерната. О, защо? Защо цистерната ми? Защо не мога да взимам? Пали, брат, пали! Ама вие сте като някакви говеда, защо са толкова много? Бум! Аре, гори! Умри! Гледай ги като някакви ябса, бе! Гледай как пуши, бе! Айде, гръмна! Ааа, шит, гори, бе! Айде, наобратно! Пати ли си, бе? Имаме! Знаеш, имаме това за тебе, човек. Аааа, о, шит! Отпалиха ми парнари. Чакай. Трябва да намеря начин да влеза. Искам да влеза вътре. Моля ти се. Аре, брат. Боли ми, бе. Чакай. Виждам някой. Уууу! Е, той е далеч, бе. Мислих, че е по-близо. Добре, как да влезна? Това ти ли... Ти ли си? Кой си ти, бе?
Гей, сега как се пребива човек? Гей, сега фак, аз отхвърлих молотовка. Леле, се запаля. Добре, аз от... защо спаре тъпо, откъде трябва да взема шибани молотовка? Ела тука, бе! Сумърци се ела тука, бе! Ела тука! Леле, момиче, ще ме убие! Леле, убие ме, момиче! Разцепя ли ти главата? Аааа, ужас! Чит! Ако да е, нищо? Оу! Катастрофа! Минавам, бе! Минавам, бе! О, фак! Какво днес? Чакай, тук има някой. А тия нашите ли стрелят? О, горе! О, кой стреля, бе? Тия гадните. Кой то? Кой си тия, брат? Кой? Правиш, бе? Ей, кой убих. То? Убих ли го? Жив ли е? Надявам се, че е жив. Дано. Защо се взимате дано, вие цистерната, бе, брат? Защо е? Защото... Еми, то, то беше на грешното място по грешното време, съжалявам. То също. Дядка, идвай с мен. О, сега аз дочи. Цистерната е наша, брат, след всички тези години най-после. Е, чакай, чакай, той преди беше три пъти ваш, обаче три пъти изгоря. Ще ви настигнем, ще ви настигнем, аз съм зад вас. Зад нас ли си? Ой, знака, стоп! Е, няма вече стоп. Ай, му се, бай, цистерна! Бип! Къде си здравей, готик, здравей, бро, какво става? Мерси много за луца. Не съм изпуснал нещо. Бицо е, мицо е, чирове, мирове. Изпускам ли неща? Пълни ли са бидона? Какво се случва? Той от нашите. Гледай го това, бе. Кой е то? Въй, то скъпо, бе. Стерничке, изгори. Гори. Ама аз по-хубаво да се самоубил, така ли? Брат, ще от... Колата ми гори! Добре, ще гръмна в цистерната. Ще има аляко. Запали са. Не. Запали се. Откачи са. Ти ли си там, бе? Ти ли си? Той взели цистерната, човек. Бутай, няма, ще го обърна. Не, не мога, пак. А не го скача. Гърми, бе. Скачам, скачам, алаху. Йес, обърнахме, не, йес, йес. Я, бутнаха, човек, бе. Приключи цистерната. Оу, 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 оу. Тука стана манджа с грозде. Отиде, отиде. Кой то? Ама, защо нашите не бутат? Ускаво, шарено копале, умри. Леле, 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 леле. Тука е втората световна война, брат. Те идват. Оооо! Отиде. Хора са газят, животни умират, да. Хора са газят, животни. Тука всичко се запали. Е, времето изтече. Кой ще спечели? Би трябвало ние. Ние дефендвахме, нали? Ари, де! Добре, какво стара, когато времето изтече? Защо не свърши? Продължаваме да се убиваме за хиляди години. Брат, ти имам подарък за тебе. Дръж! Не! Дръж! То си риеден. Оу. Така. Добре, ама времето изтече. Хактата ми се, човек, съжалявам. Ще му се бъде стерната. Оу! А, не, в една косме няма самоубиване. Добре, аз имам да взема цистерната, човек, не се пресне. Ама той монстър е взел, той само това му трябва отзад, да, цистерната, т.е. с това основното, не знам как се води. Ооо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 о
Добре, тук има ли вход, че той тръгнал с това? Ох, горя, по-скоро умирам. А те тия коли безсмъртни ли са, човек? Аз не мога да подпаля никой. Абе, то си имал вход, бе, аз не мога таркана да го открия. Ето, пича, така го обръщам, сумо, разбираш ли, сумо с коли. Няма да ти дам! Заставам между теб! Остави! Остави цистерната ми, намира! Остави я! Ще ти запуша път, не! Чакай! Къде си ти, бе? Пати ли си? Чакай, чакай! То трябва да умре! Ей, фак, не го оцели. Котик, разкари се, брат, пречи. Най-най-най-най-най-най-най-най! А ти не разбираш хора, ме. Аз съм дошъл тук да бутам само тебе, човек. Това е. Ти си стримъра. Идваме за тебе, човек. Блъскаме те. Аз имам един дебел вътре в колата. Нещо за космодиск? Дано... Пуй! Добре, няма проблеми. Газде, няма лутовки, брат, не мога да я запаля. А ног шъс. А преди малко се чудеше. Давай, просто не знам как се чете тази файна. Разкарай се, ей! Разкарай се от тука. Учи пак в гората. Давай за цистерната газ. Не! Аз ще ме изразя всичките мерси, долу злуца, бро! Започва се! Ето я! Мущах се отдолу! Ее, бич! Гаре, какво става? Ааа, бърък я! Ес! Бум! Бах ти, тали банена.
О, не! Това беше брутално. Чакай, не, брат, не! Yes, челно! О, фак, това беше... Гледай, не спира! Ема ти животното! Тига ти цели с тия молотовки, бе. Стопари ме... Аз не ли по-добре се самоубия, какво подявалите? Здрасти, го искам да те питам, има ли вероятност качеството на картината или връзката да се влуши, ако използвам преходник за монитора си? Да. Нормално да има. А, то защото аз цъкнах all points. Е, това най-добре ще е да голефтеме според мен, не знам. Еее, ще голефтеме, що там трябва. Е, той дядка... Пфф, да го целих беше. Брат, няма да ти дам, няма да мърдаш. Обръщам те още от тук. Аааа, сумо! Уби ме. Най-после, най-после имаше мъст. Отмъщението за моята цистерна. Умре! Така, пичове! Та цистерна трябва аз да я поема. Брат, повярай ми, мога да оправя всичко. Само ми дайте шибаната цистерна. Колко много дядки има, holy shit. Ама защо се монстъра взима? Абе, монстъре, дай си ми цистерната, брат. О, я кратов за теб, се, мерси, брат. Оле, този го размазах, така. Значи, това с монстъра няма го бъде. Ох, готик, готик. Спок, спок, спок. А чай, това не си ти. Аз съм бе човек. Друг е. Ох, брат, спри да ме буташ. Време е да запалим това нещо. Аз не знам откъде взимате тъпи молотовки, аз още нямам молотов. Аз не съм умирал от началото на играта, ама все пак. Лее, горя! Помощ! Помощ! Колата ми! Копеле! Гори! Не! По-стара ме, човек! Как ще ме е бомнал? С какво ме е бомнал? Горя! Как да игра с теб? Аз горя! Виждаш, просто играеш. А, добре, изгаснах. Някой ме угасни. Шадоре, това ти ли си? Абе, аз съм, ама, нещо ме... Отбия шейм и сам бари лъсто бърню. Защо всички ме бутат? Много ще е лошо, е такъв, ако някакъв гарен стример те подпали. Разбираш ли? Е така, като цели с молотовки, човек. Цистерната гръмна! Това е моя шанс! Дай му! Ка? Не ме хвата ми май гори повече от твоята, човек. А, няма как да гори повече от моята, повярвай ми, знаеш как гореш? Гумата ми при помощ. Помощ, гумата ми. А, чугари ли си? Абе, защо няма това? А, добре, как добре. Как се заджара? Брат, моля те, дай аз да карам. Брат, моля те, дай аз да карам. Не, бе, не му дайте да кара на Шадова, той не разбира. Той не знае да закачи цистерната, бе! Ретард! Аз закачи. Какъв проблем? Монстъре, разкари са. Аре, потегля, бе! Няма, човек издам да те подпаля. Ама той го пали! Не, бе, спри! И пак ли лига взехме? Добре, взехме цистерната. Разгеле! Чакай, какво е? Цистерната е наша май, бе. Ага, ваша друг път. You died. Как да фак умрях? Рип. Е, пак взехте цистерната. Оф, стига, бе, брат. Добре, аре, той да го лефтваме, ако искаш. Да, че вече бая време го играем. Окей,